Защо фалира бизнеса в България? Паричният поток е като кръвоносната система за бизнес. Ако той намалее или прекрати, това може да доведе до фатални последици за бизнес. Без стабилен и постоянен приток на пари, бизнесът започва да изпитва затруднения. Когато паричният поток напълно спре, това е като инфаркт за компанията. Без свежи финансови постъпления тя не може да функционира. Изплащането на заплати спира, поддържането на активите се отлага, сметките за разходи остават непокрити. Точно както инфарктът изисква незабавна медицинска намеса, така и в този случай трябва да има инжектиране на финансови средства, за да се възстанови циркулацията и да се избегнат фатални последици. Факторингът поддържа бизнеса в добро здраве, като осигурява необходимото за бизнеса финансиране, което го прави устойчив и жизнен. Добре, но как? При настъпване на финансови затруднения, факторингът инжектира необходимите средства в кръвоносната система на компанията. Като първоначално авансира до 90% от стойността на издадените фактури, услугата предоставя на компанията възможност да покрие заплатите си, работния процес, плащанията към доставчици. По този начин избягва рисковете от финансов колапс. Факторингът не само осигурява средства, но го прави точно когато е нужно, преди бизнесът да изпадне в сериозни затруднения. Конкурентна среда, бързата реакция е ключова. Своевременното финансиране помага на компанията да преодолее проблемите, да запази своето здраве, да остане конкурентоспособна, както навременното лечение поддържа организма здрав.